Добър вечер! Утре времето ще остане предимно слънчево и с високи температури. Плътна слоеста облачност, която днес покри Черноморието, ще остане през нощта и утре преди обед. Облаците се образуват на 80-100 км навътре в морето, навлизат до 20 км в сушата и се разсейват. Виждате кадри от Бургас, където въпреки слънчевото и топло време във вътрешността на страната, остана облачно, хладно и мрачно с температури около 8 градуса. Утре преди обед съществена промяна във времето не се очаква. Ще е слънчево отново с облаци в крайните източни райони. След обед слънцето и там ще се покаже благодарение на югозападния вятър, който ще подгони облаците на изток. При вечер ще се заоблачи над Западна България. Денят ще остане топъл с минимални температури между 2 и 7 градуса. Максималните стойности ще са от 18 до 23. В планините ще е слънчево с незначителна облачност в следобедните часове и слаб югозападен вятър. На 2500 метра се очакват най-много 4 градуса, а на 1500 около 11. Какви са условията в планините и има ли все още възможности за ски, може да разберете и в мобилното приложение на Синоптик.бг. В Западна Европа валежите утре ще отслабнат, но ще е по-хладно от обичайното. В планините на Шотландия, Испания и Франция се очаква мокър сняг. Интензивни валежи ще паднат в Чехия, Словакия, Полша и страните от Алпите. Източните Балкани ще останат най-топлата част от континента с температури над 20 градуса. Понеделник у нас ще се заоблачи над цялата страна, но ще е топло. Умерен южен вятър допълнително ще повиши температурите, особено на север от планините. Във вторник ще е ветровито, в западните и централните райони ще е хладно и дъждовно. В сряда валежите ще спрат, облаците ще се разкъсат и вятърът ще отслабне. В четвъртък и петък ще е по-топло. През първия ден ще има и слънце, а през втория краткотрайни валежи. Утре обаче ще е слънчево и приятно с температури след обед от 17 до 22 градуса. Понова следва националната лотария. Хубава съботна вечер на всички!